Zdravíte, priatelia, a som Alvi. Dneska ste graje Minecraft s trojnočelavene. Denis je tuka. Da. Dani pokasno ste dojde, zaštoto ima работа. Započnahme bez njega. I da prodlžavame, samo vište kvo sme napravili. Това сега го направихме, нели? Чакайте, мои зрители, ще се върна, когато изкопа тази мина. Тук няма мина. Аз се купая. Що? Аз тук купая планината. Защо, защо? Самият пич. Тук ще ни е втората мина. Където съм аз? Да. Оле ли, ако? Направих врата. Която обичам. Бялата. Да. Това ли ти е обичаната? Някъде. До някъде искаш да кажеш. Да, разбира се, до някъде. Аз трябва по-различна ограда малко. Защото можем да падне в така малка ограда. Як ли ни беше идея за да ни направя такова? Да. Добре, още так. Ще направя това. Върнахме се тук, за да направим нова кирка. Нови две. После... Три кирки. После... И ще се върна, когато съм в мината. Бягай в мината. Човек, какво правиш? Аз слагам пауза. И аз знам как е паузата. Разбира се, знаеш. А! Ще правя минута. Кой си? Ще прекъсна за малко, докато съм готов. И да, продължаваме, приятели, направих някаква си ограда. Измислях тя. А! Да, много странно. Аз играя, ама не снимам, защото казах, да ще изкопая мината. И това ще се върне. Каза, когато си готов, когато пристигнеш в мината. А, окей, значи ще трябва да започна. И така, аз сега пристигнах в мината. Още отдавна пристигна. Да, пристигнах отдавна, ама мислих, че трябваше да завърша. Извинявайте, моя грешка. Така, ей, е мината. Изкопах я толкова. Алвин прави странни... Аз съм вече готов. Браво. И така, ще върнем, когато изкопая мината. Йоу. Ох. Ох, това беше от мен, приятели. А, Дани дойде. Ето, снимаме! Защо? А, косата ти. Чакай, клипа. Нямаме. Аз, той го спрям, аз се слагам паузи и доста кратък за да го. Виж, какво са ме направили? Докато дойде ти, да ли скоро прави? Да, но защо без мен? И защо така? 50 часа не можем да те чакаме. 5 минути беше. Да, бе, мина 5 минути. Ами половин час. А, аз не можах да се свържа с Дани. Взимах си телефон, не можах да се свържа с Алвин. Как? Ами не съм включил Wi-Fi-а. Как? Ама къде... Ох! Служих красотите. А, остатото ме изведнъж. Виж, разгледай ни нещата, ама нищо не чупи, стане. Добре, ма... Чакай, ще снимам клип. Ох, добре, че да уверях. Наши иде... Здравейте, приятели, продължаваме. Какво продължаваш? Аз съм вече четвърт... Вече съм в четвърти епизод, ако знаеш. Аз съм на 5, сега то е 5. Да, бе. Да. Другия беше трети, сега сме четвърти. Да, бе, да. Може ли да се дръпнеш, Дани, не искам да те удрям. Добре. Здравейте, с вас е Денис. Нали знаете?
Аз съм приятел на Дани. Не, аз не знам кой си ти. Знаете. Наистина не знам. Абонирайте се и за мен, и за него, и за Алвин. А, да ти да преписваш от Никола Стефанов. Абонирайте се за Денис и мен. Не, това не е преписване. Просто правя реклама на вашите канали и на моя. Ти... Реклама? А, да, ще ми направиш ли нов канал? Аз... Това е много трудно. Трябва да следиш нов Facebook, нов имейл, такива неща. Добре. Ще прекъсна за малко, приятели, защото няма батарея. И да продължаваме, приятели. Прекъсна. What the fuck? Слай! Извинявайте. Ах. Дани, чакай, къде си? Спри на място. Що? Идвай с нас. С мен. Ще направи една екскурзия. Малко ми сте. Екскурзия. Какво ти изнаваш? Ще направя още една екскурзия. Кристи, тук съм е. Аз отивам горе. Аз съм Бунка. Херо Бранче, виждам те. Кой Херо Бранче? Ей ти! Аз съм. Чакай след мен. Чакай сам да се върнаха моите зрители. Чакайте. Здравейте, зрители! К нас дойде Дани! Здрасти! Здрасти! Така, дойдехме и сега ще му правим екскурзия. Да! Много хубаво екскурзия ще му направим. За бебенца. Нали? Херо Бранче, идвай. Херо Бранче, що се бавиш? Нали си най-бързия на света? Дани, спри! Виж, тук не е пътна. Ох! Паднах. Путка. Мина. А, виж. Тя нагоре ли на тя? Да, нагоре. Кой там? Там е просто много яко. Отивай горе. Така да ти вижда. Не и тук, по-нагоре. Има да се стъпава. Вие, кой сте направили? Тук някакво много яко място. Да. Къде? Аз умрях един път, когато паднах. Еха, аз измислих сам да ходим, така че. Трябва да оградим, за да не падаме. Е, научи се да я ограждаш. Еми аз знам, но що пък аз да ограждам? Също не е нормален. Ти ще не е нормален. Болницата за Алвин. Къде ти ви? Болницата за Денис. Купрете там, аз съм вкъщи. Вкъщи. Човек. Човека правис. Това ще я купая в мината. Очакайте ли ще дойде моя ли зрители, когато купая в мината? Добре, ти сам ще прекъсваш. Аз ли? Да. А защото е яко. Дай ми да купаем заедно в мината. Къде? Втората. Виждам. Дойдехме в мината. Така ще купаеме сега. Във втората мина, където показах хуя. Абе, ти си долу! Да. Следвай ма! Чакай, че ми се бъдва. Пак ще работя. Ох, стига да е разтелортирал. Клипа ще ти изчезне. Не, аз няма. Да, ще. Еми, аз така изключих, после пак исках да продължа, после клипа ми го нямаш. Аз когато го спършиш, ще го. Кой има дървета? Аз мая да видя. Защото искам нещо много яко да направя. Аз имам 22 точа. Аз дървета имам, сам съм имам, нямам нито едно дърво. Може ли да ми съберете, за да направя много яко? Не купай, така правиме път. Аз имам 21.
кино. А это какой-то уже на свете просвети. Да. Просветай, нужны. Так, если мы тебя что? И Денис! Тихо, Денис, выжими. Речь, все сам добудет. Ако знаеш, Дани. Не, имам. Имаме две минички. Аз имам. Ами, служи врата, където съм аз там. Е, не можеш ли ти? Аз не е дърва. Най-любимото дърво ли е или другото? Имам врата. Аз се едам. Просто някой да дойде в къщата. Идвам. А каква искаш? Аз знам каква. Не, ами не си избери. Аз знам каква. Остави го, Дани. Имам две врати. Еми и други са. Ами това на Денис харесва друг. Добре, колко на тебе припал? Моя 12. Ще Дани, ми... Дани. Идвам, Денис! Окей, идвай в мината, ама през къщата. Да, да. О. Пикачу? Това не е съобщение. Кихофи, съобщение. А, къщата дойде ли? Ето ме. Ти прикъпи на малко. Не можеш. Ти идяка бащата. Ало. Ето ме. Къде? Ало. Къде да сложа вратата? Където там да влизам в къщата. Е, пет минути. Пет минути отивам за вечеря. Тук вратата не може. Според теб при вас нещо вижда ли се? Трябва да ви сложа 50 минути за да... Втората ми. Но ми вече. Слизни в къщата. Аз като просто слизни в къщата. Там е, там е втория вход на ми. Добре ли? О! И ми романите. О, не умря. Скочи под гори. Умря! Кой ме убил? Никой да не ми взима нещата. Кой да ти е убил? Според ти? Никой да не ми взима нещата. Чули? Кой да ти вземе нещата? Ще ги взема сам. Направих отгоре врата. Окей, аз тук купая на долу. Айде видя да ми прозорци! Тъпи прозорци. Това не може да дойдат. А, аз си видох. Пошли. Кой иска да... Кой иска там? Аз не. Аз съм хитам. Ще се върнем след малко. Благодаря, че гледахте нашия клип. Това беше от мен. И дано сте го харесали. Абонирайте се за мен и за Денис и за Дани. И дайте лайкове много. И до скоро!